Поискай, поискай и е дадено. Ние се появяваме не за да ви накараме да повярвате в нещо. Ние виждаме огромно разнообразие в това, което вярвате, и във всичко това съществува съвършено равновесие. Ние се появяваме не за да променим вярванията ви, а за да ви запознаем повторно с вечните закони на Вселената. И ние сме тук, за да ви изразим всичко това в детайл. Здравейте, скъпи приятели! Здравейте отново и тази седмица. Казвам се Радина, за тези от вас, които не ме познават. И ми е изключително приятно, че отново сме заедно. Вие сте с Поискай и е дадено. Нека да започнем. Знаете ли, че законът за привличането не се задейства, докато мисълта не бъде задържана поне за 17 секунди? Ако можете да задържите дадена мисъл, просто една семпла мисъл за 17 секунди, без да й противоречите, тогава друга мисъл като нея, същата форма, същия размер, същия тон, по закона за привличането, друга мисъл като нея ще дойде при нея. И точно в 17-секундната точка тези две мисли ще се съединят една с друга. Те се сливат. И когато го направят, има енергия, която бива изразходена. Това е като точка на горене. А когато тези две мисли се свържат и се разгорят, можете да почувствате как определено ниво на ентусиазъм или интерес се разбълбуква у вас. И в този момент на 17 секунди тези две мисли, които бяха същите, стават една по-голяма, по-еволюирала, по-бързо вибрираща мисъл. И сега, ако останете фокусирани върху тази тема, която сте избрали, за още 17 секунди, в момента, в който пресечете 34 секундния маркер, което е 2 пъти 17, сега една по-развита мисъл ще привлича към себе си. И, с други думи, мислите се привличат една друга. Вашата мисъл притегля друга мисъл и другата мисъл я притегля. Мислите, които са еднакви по природа, идват, събират се заедно. И тогава на 34-секундния маркер тези две по-еволюирали мисли правят същото нещо. Те се сливат и има нова точка на горене. В тази точка тези две мисли стават една, по-висока и по-бърза по вибрация. Ако задържите вниманието си върху тази сега по-еволюирала мисъл на 51-секундния маркер, което е 3 пъти 17, има друго сливане, друго съединяване на мисъл и друга точка на горене. Ако можете да задържите тази мисъл още 17 секунди, се случва същото нещо. И когато прекосите 68-секундния маркер, вие имате точка на горене, която е достатъчно силна да повлияе на физическата манифестация. Ейбрахам казват: просто за да хванем вниманието ви, искаме да ви дадем малко физическо сравнение. 17 секунди на чиста мисъл се равняват на 2000 часа на действие. Ако работите обичайната 40-часова седмична работа, 2000 часа са времето, което изработвате за една година. 17 секунди се равняват на 2000 часа на действие. Ако можете да преминете 34-секундния маркер,
можете да умножите действието си по 10, което прави 20 000 часа на действие. Ако прекосите 51 секундния маркер, 3 пъти 17, можете да умножите отново по 10, което е еквивалента на 200 000 часа на действие. И ако можете да прекосите 68 секундния маркер, сега това е малко над минута на чиста, непротивопоставена, неразводнена мисъл, равняваща се на над 2 милиона часа на действие. Ейбрахам препоръчва да пишете по 2 пъти на ден, всеки ден, 68 секунди на ценене за всички области на вашия живот, като например взаимоотношения, изобилие, дом, работа и прочие. Напишете колкото се може повече 68 секунди в следващите 30 дни и го направете съзнателно и преднамерено. Осъзнайте, че 68 секунди не са трудни за намиране. През деня ви имате хиляди възможности, за да направите 68-те си секунди. Дори и графика ви да се отвоеше, пак можехте да намерите множество 68 секунди. 1 минута. Сега, в началото, Естер не ни вярваше, казва Ейбрахам, че 68 секунди са еквивалента на 2 милиона човешки часа. Не можеше да си го представи. Но, тъй като няма нещо, което да сме и казали през годините, което да не е било истина, сега Естер ни вярва и го използва. Затова ние искаме да ви попитаме: наистина ли ни вярвате, когато ви кажем, че 68 секунди се равняват на 2 милиона човешки часа? Защото ако го вярвахте, щяхте да намерите времето да го направите. Кой би искал да набива нещата по местата им, когато знае, че може да изразходи 68 секунди и да накара Вселената да го направи за него? Никой, разбира се. И въпреки това е нещо, до което правят болшинството от вас. Бихте предпочели да се впуснете в действие, вместо да си направите вашите 68 секунди. Бихте предпочели да се впуснете в действие, вместо да изравните, да настроите енергията си. Помнете, ключът към успешното съзнателно затворение е да се фокусирате с ясно намерение върху някоя чиста и позитивна мисъл. Тъй като с всеки 17 секунди на чиста мисъл, без негативни противоречия, вие увеличавате броя на точките на горене, а когато преминете 68 секундния маркер, вие сте излъчили намеренията си във Вселената и манифестацията или проявлението е започнало. Тогава насочете вниманието си към това да бъдете щастливи и да се наслаждавате на пътешествието. Можете да използвате 17-секундното правило на ум, говорейки си на глас или говорейки на някой друг, или в най-добрия вариант – писмено. Абсолютният ключ, това, което кара това правило да работи, е да не противоречите по никакъв начин на тази мисъл по време на този 17-секунден период. В началото бихте могли да използвате и таймер или хронометър. Нагласете таймера. Нагласете го първо за 17 секунди. След това свикайте някой щастлив спомен или приятно усещане. Но, отново, преди да включите таймера, трябва да влезете в позитивна нагласа, в висока вибрация, спомняйки си някой щастлив спомен или извиквайки приятно чувство в себе си. Изберете всяка емоция, която ви кара да се чувствате блажено, приятно отпуснати и щастливи. Без значение дали тази мисъл идва от миналото, от бъдещето или от настоящето. Важното е да се чувствате добре. Изберете нещо за манифестиране. Щом веднъж се почувствате добре, нагласете таймера и се фокусирайте върху едно нещо, което наистина много желаете.
Когато времето изтече, нагласете таймера за нови 51 секунди. Сега отново ще свикате това щастливо чувство и ще започнете с първоначалното си желание, след което ще позволите на тази мисъл да се изпълни с повече детайли и повече сила в оставащите 51 секунди. Щом веднъж времето изтече, готово! Вие сте задействали манифестацията и тя вече официално е на път към вас. А сега нека чуем и какво ни казват Ейбрахам за дишането. Тъй като съществуват изключително много методи, изключително много учители, ментори. Нека да видим какво е дишането за Ейбрахам. Дълбокото дишане, казват Ейбрахам, е голяма част от вашето благоденствие, защото при този дълбок дъх има активация на клетъчно ниво. С други думи, това е потокът, който пренася жизнеспособността до всички краища на клетките. И затова, колкото повече дишате, толкова повече процъфтявате. Някои казват, че това е начинът, по който духът се движи. Ние бихме казали, че това е начинът, по който живота се движи най-ефикасно през физическото ви тяло. И за щастие, това е нещо, което не е оставено на съзнателния ви ум. Не ви се налага да се подсещате да дишате. То само си се случва. Но можете да се подсещате да дишате повече. Окуражаваме ви съзнателно да поемете въздух. И точно преди да издишате, поемете още малко въздух. И преди да издишате, и вие казвате: не мога да поема повече въздух, Ейбрахам, защото няма повече място. А ние ви казваме: да, има място. Поеми малко повече въздух. Увеличете капацитета си. Дробовете ви, точно като балони, могат напълно да се свият или напълно да се разширят. В ежедневието ви те някак си се разширяват, но не се разширяват напълно. Когато съзнателно дишате по-дълбоко, за тях става по-естествено да се изпълват повече. И преди да се усетите, това ще се превърне в нещо несъзнателно. Ще дишате дълбоко, съвсем естествено. И телата ви ще процъфтяват. Това е по-важно дори и от пиенето на вода. То е точно там, наедно с самия живот. Когато се концентрирате върху дишането си, вие не се концентрирате върху други неща. И в тази липса на съпротива, вие също така позволявате и настройка на енергия, което е двоен удар. Настройвате се към изворната енергия. Буквално храните клетките в тялото си, позволявайки достигането на кислород до всичките им краища. Всичко се оживява и всичко работи по-добре. Метаболизмът работи по-добре. Отделянето работи по-добре. Прочистването също работи по-добре. И дори кръвта циркулира по-добре. Процъфтяването идва от това. Какво бихте могли да постигнете за 30 дни? Знаете ли, че точно сега бихте могли да страдате в тялото си от всички смъртоносни болести, познати на човечеството, а някои от тях дори все още не са открити, а утре да няма и помен от тях, ако от днес за утре се научите как да позволявате енергията да се стича. Ейбрахам казват: ние наистина не окуражаваме такъв тип квантови скокове. Те са малко некомфортни.
Това, което наистина окуражаваме, е, че всеки ден вие ще бъдете достатъчно себеобичливи да кажете: нищо не е по-важно от това да се чувствам добре. И днес възнамерявам да търся начини да го направя. Ще започна деня си с медитация и с собственото си настройване към моя енергиен извор. И движейки се през деня, ще търся възможности да ценя, така че по цял ден ще се връщам обратно към изворната енергия. Ако се отдава възможност да се възхитя, то аз ще се възхитя. Ако се отдава възможност да критикувам, ще си затварям устата и ще се опитвам да медитирам. Ако се чувствам сякаш ми се критикува, ще кажа: ето, писи, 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 и ще галя котката си, докато това чувство си отиде. В рамките на 30 дни на нежни усилия можете да се превърнете от едни от най-съпротивящите се хора на планетата в едни от най-малко съпротивящите се хора на планетата. И тогава тези, които ви гледат, ще бъдат удивени от броя на манифестациите, които започват да се проявяват във вашето физическо изживяване. Ние някак си ви виждаме от един птичи поглед. И това е като да стоите от едната страна на затворена врата, а от другата да стоят всички неща, които някога сте искали, просто облягащи се на тази врата, чакащи ви да я отворите. Били са там от първия момент, в който сте ги поискали. Вашите любовници, вашите перфектни тела, вашата идеална работа, всички пари, които някога бихте могли да си представите, всички неща, които някога сте искали. Неща, малки и големи, неща, които вие бихте нарекли невероятни и забележителни, и неща, които не бихте нарекли толкова забележителни. Всичко, което някога сте идентифицирали, че сте искали, ще ви чака подредено точно пред вратата ви. И в момента, в който отворите тази врата, всички желани неща ще се стекат към вас. И тогава ще правим семинари за това как да се справя с манифестациите на всички тези неща, които се стичат. А сега е време за една нова история, с което искам да завършим днешното ни включване на живо. За много от вас, вашата стара история е била за нещата, които са се развили зле. За нещата, които не са по начина, по който вие искате да бъдат. Или пък мислите, че другите трябва да са ви подвели, или не са били достатъчно откровени с вас. Старата ви история е била за недостатъчното пари, или недостатъчното време, или за нещата такива, каквито са обикновено. Вашата стара история е била за това, какви са били нещата през целия ви живот, или какви са били напоследък. Била е за несправедливостите, които виждате в света си, или за другите, които просто не разбират. Историята ви е била за другите, които не правят усилие, или за другите, които са способни, но не влагат никакво старание. Вашата история е била за неудовлетвореност от външния ви вид, или притеснение относно здравето на тялото ви, или за хора, които се възползват от другите, или за хора, които искат да ви контролират. Но започнете да разказвате една нова история. Нека новата ви история бъде за позитивните аспекти на това, което сте. Нека бъде за начина, по който искате нещата да бъдат. Разказвайте историята на това, колко добре се развиват нещата. Как законът за привличането е истинския мениджър на всички неща. Разказвайте историята за изобилието, което се влива обилно. Как времето и възприятието са безкрайни.
Разказвайте историята си за най-хубавите неща, които виждате. Нека новата ви история бъде за вашите любими спомени. Говорете за очевидното разрастване на вашия живот. Говорете за чудните или интересните или прекрасните аспекти на вашия свят. Говорете за невероятното разнообразие, което ви заобикаля. Говорете за готовността и за ефикасността на другите. Говорете за силата на вашите собствени мисли. Разказвайте историята за позитивните аспекти на вашето тяло. Говорете за стабилната основа на вашето тяло. Разказвайте историята за това как всички ние създаваме нашата собствена реалност. Нека новата ви история да бъде за вашата абсолютна свобода и вашата радостна яснота относно това. Всеки един компонент, който съставлява житейското ви пътешествие, е привлечен към вас посредством могъщия закон за привличането, в отговор на мислите, които мислите, и на историята, която разказвате относно живота ви, вашите пари и финансовите ви притежания, вашето тяло, състоянието на здравето ви, яснотата, гъвкавостта, размера и формата, вашата работна среда, начинът, по който се отнасят към вас, удовлетворението от работата и наградите ви. Действително, самото щастие на житейското ви пътешествие като цяло се дължи изцяло на историята, която разказвате. И, ако позволите доминиращото ви намерение да бъде да преглеждате и да подобрявате съдържанието на историята, която разказвате през всеки един ден от вашия живот, то тогава нашето абсолютно обещание към вас е, че животът ви ще стане една вечно подобряваща се история, тъй като посредством могъщия закон за привличането, това трябва да бъде. Благодаря ви, приятели, че се присъединихте тази вечер към нас. Очаквам с голямо нетърпение да ви видя отново и следващата седмица в подкаста на Поискай и е дадено. Обичам ви! Чао!